Националният идеал на България от 19 век включва териториите на Мизия, Тракия и Македония. Но какво е Мизия? Мизия е област и провинция на Римската империя. Тя граничи на юг с планинската верига Хемус или Стара планина, на север с Иструм или Дунав, на запад с реките Дрина и Сава, на изток с Евскински понт или Черно море. Мизия се намира почти изцяло на територията на днешните държави България и Сърбия. Покорена е от римляните в периода 15-29 година. До 44-45 година тя не е самостоятелна провинция, а заедно с Македония образува обща провинция с 2 римски легиона, управлявана с декрети на римския император. Много скоро населението е привлечено като федерати на империята. Тези федерати са главно колонисти от местното население и от съседния Трако-Сарматски масив. Провинциите около Дунав са главният източник за войници на Рим. Хората извън границите на империята, варварите, са привличани и наемани на римска служба. Йорданес писал за големия римски военачалник и консул Флавий Аеций, роден в Дуросторум, че е от земите на храбрите Мизи. В провинция Мизия от Никополис ад Иструм бил роден и епископ Волфила, известен с това, че превежда Библията от гръцки на готски. Римляните покорили тук Мизи, но ги нарекли Волгарис. Свети Иероним, който живял в 4 век, написал: Мизия, това е България. Но защо нарича Мизия България? Или това са различни имена на една и съща територия? Вулгус и Волгус са различни доблетни форми и употребявани за народ или множество. Нещо, което е свързано с по-старата представа за многобройните мирмодомци. Сенека Млади употребява Вулгария в смисъла на позната. През средновековието латинските букви за звука ва не са се различавали помежду си. Гръцката буква бета се поставя за звука ва или и двете заедно, пояснено от Паисий Хилендарски. Старата гръцка фонетика Булгарис следва същата логика. Например, Евгений Вулгарис, който е централна фигура на гръцкото национално възраждане и борец за запазване на ортодоксалната вяра, бил наричан българина. Пряк наследник на протобългарския език е съвременния осетински. На осетински език думата българун означава име на крайбрежието или крайбрежен. Например, на осетинският език изказването "онази държава се намира на морският бряг" е "Вцбеста из денджа за българун". Дали има объркване? Мизия – това е общо достъпна земя или жителите й са били крайбрежни. Епископ Йоан от Никио е автор на хроника от 7 век, известна от етиопския превод през 1602 година, в която той кръщава провинция Мизия с името България. Йоан от Никио описва сраженията през 513 година на Виталиан с военачалника на император Анастасий Кирил. Жителите на Мизия помолили родения в Залдаба Виталиан, който бил главнокомандващ на ромейската армия, но и син на Патрикиол, водачът на федератите в Мизия, която Иероним нарича просто България, да потегли срещу безбожния Анастасий, за да освободи заточените владици. Срещу него император Анастасий е изпратил по море от към Одесус военачалника Кирил. Сражението станало между Залдаба и Одесус. Свети Теофан Изповедник смятал българите за федерати на източната Римска империя в Мизия. Той съобщава в своята хронография от 8 век: в тази година Виталиан, завладявайки цяла Тракия, Скития и Мизия с помощта на множество хуни и българи, покорил Анхиало и Одесус и като поразил Кирил, тракийският стратилат опустошил всичко и дошъл до самия Константинопол.
за даването на това название е сведението от Михаил Атилият, мизите на които било дадено название българи, като собствено име. Лъв Дякон нарича мизийското население с името на вожда му Болгарос. За Йоан Геометър и по хрониката на Константин Манаси, българските племена, които правят в Мизия своя държава през 5 век, са федерати. Блазиус Клайнер пише: по това време българите получават от Анастасий България. Дали хронистите харесват древните времена на величие на Римската империя и за това упорито употребяват номинациите Мизи и Мизия, или българите са живели в Мизия преди тя да се казва България? Може би за това Христофор Жефарович пише в своята стематография от 1741 година: Мизия, Ожие, България. Това твърдение повдига въпросът: кои са градовете в провинция Мизия? В крайдунавските територии преди първи век изобщо не са съществували градове. Около лагерите на граничните легиони възникнали по селищата Ратария, Нове и Доросторум, където през 106 година след Христа римляните настанили тук своя 11 Клавдиев легион. Повечето населени места обаче нямали официален градски статут. В земите на север от Хемос император Траян изградил града Никополис ад Иструм и пътят до Маркианопол и Одесус. В началото на 6 век Прокопий Кесарийски нееднократно отбелязва, че Юстиниан дарявал цели области от империята на варварите, т.е. на чужденците. Всички градове от Мизия, Ратария, Бонония, Аекос, Доросторум, Абритус, Маркианопол и Тропеум Траяни били населени с българи и получили нови имена. Мизия става арена на опустошителни варварски нашествия от север. От 1026 до 1056 година множество печенеги нахлуват и я опустошават. Константин Порфирогент писал: от Дунав те пристъпили към Констанца, а оттам към Варна. През 1032 година печенегите преминали по замръзналия Дунав, разорили Мизия и се изтеглили, а през 1034 те успели да разорят освен Мизия и Македония, части от Тракия, като стигнали до Солун. През 1035 и 1036 година печенегите предприели нови нахлувания и отново разорили Паристрион, а през 1040 година и Тракия. Страшен бич постигнал тогава придунавските земи. В продължение на 6 години те били театър на най-жестока борба с печенегите. През 1048 година войски на хан Тирах нахлули в Паристрион и го опустошили. Около 1050 година той успял да изгради голям племенен съюз, обхващащ левобережна Украйна на запад от Днепър, както Молдова и Влашко. През 1054 година между хановете Тирах и Кеген избухнала война. Хан Тирах бил подкрепен от 11 рода, а хан Кеген от 2. Кеген нахлул в Мизия с 80 000 войска и през 1055 година поискал от император Константин IX да се засели с хората си като федерат. Императорът приел. Въпреки това хан Тирах решил да нападне и през зимата на 1056 година огромна печенежка армия преминала по леда на Дунав и нахлула в Паристрион. През лятото на същата година, след боледуване на армията, боеспособността изпаднала главоломно. Това дало възможност на местните сили на ромеи и българи да нападнат хана и да му нанесат унищожително поражение. Печенегите капитулирали безусловно и много от тях били разселени в Софийско, Нишко и Овче поле, както и в Централна Македония. През 1064 година огромна маса узи се стоварила върху Мизия. Те я разорили и се заселили там. След това продължили на юг, опустошавайки Тракия и Македония, достигайки до Солун.
Узите награбили невероятни количества плячка, но за тяхно нещастие зимата дошла рано и се случила необичайно тежка. Огромен брой от тях умрели от болести и глад. Една част от армията останала в Мизия, а другите били разселени от императора. От този момент ромеите приемат мнението, че техните земи са до Хемос, а Мизия и Паристрион са земи, служещи за буфер между тях и варварите. Този, който отново открива Мизия и нейният най-красив град Мизионис през 12 век, е Абу Абдула Мухамед ибн Ал-Шериф Ал-Идриси. Роден през 1099 година в Селта, Мароко, той прекарва няколко години в пътуване, покриващи държави на Средиземно море, от Лисабон до Дамаск. Пътува сам и за разлика от много други араби от времето си е бил във Франция и Англия, както и в Централна Азия и Константинопол. През 1038 година Палермо става сцена на необикновена среща между християнски владетел и мюсюлманска наука. Монархът е Роджер II, крал на Сицилия, а гостът е арабският географ Ал-Идриси. Роджер му става покровител и основава академия, след като забелязали, че географските произведения са пълни с несъответствия и пропуски, двамата решили да се впуснат в оригинални научни изследвания. Арабската картография никога не е скъсвала с гръцките традиции, представлявани от Клавдий Птоломей, живял в Александрия в средата на II век. Основното му съчинение, чийто арабски превод е известен като Алмагест, се пази в мюсюлманския свят. Това е наръчникът на зодиакалните знаци. Но ако Птоломеевите карти, намерени в гръцките ръкописи, са съществували по това време, те биха намерили място в картографията на Идриси. А може би той е знаел за тях и е предпочел да ги игнорира. През 1154 година, няколко седмици преди смъртта на Роджер, ръкописите на книгата на латински и арабски са завършени, заедно с правоъгълна карта, на която са изготвени 70 листа и с малка кръгла карта на света. Картата на Идриси е под формата на сребърен диск, вероятно с големина 3,5 на 1,5 метра, съставена от чисто сребро с тегла приблизително 400 кг. През 1160 година сицилианските барони вдигат въстание. В двореца те изгарят държавните архиви, включително новата версия на латински. В същото време сребърната сфера е нарязана и стопена. Според арабски източници, Идриси съставя и друг текст с по-подробна карта през 1161 година.